Римското наследство. Най-могъщата антична държава, Римската империя, завладява днешните български земи преди около 2000-летия. Тя донася по тези земи военни и строителни технологии, изгражда разкошни храмове и обществени сгради, променя мащабите на мислене. Пример за това е Кабиле, тракийският царски град, а също така важен икономически, религиозен и културен център в югоизточна Тракия. С идването на Марк Теренций Лукул през I век преди Христа, той се превръща в военен център и се изграждат внушителни обществени сгради, крепостни стени и градски порти, казармени помещения. Представа за мащабите на римските градове може да ни дадат все още неразкритите до край останки на антична Сердика. Основата на някогашния римски град е на 3 метра под съвременното ниво на днешна София. Уникално е, че двете главни улици Кардо и Декуманис са точно под двете съвременни главни улици, които се пресичат в точката на подлеза Света Петка. Най-добре експонираният елемент от Сердика е източната порта на крепостта, която може да се види днес в подлеза между Министерски съвет и Президентството. В двора на Президентството се намира ротондата Свети Георги Победоносец. Тя е част от така наречения Константинов квартал на Сердика, където е бил дворецът на император Константин Велики. Може би тук той е изрекал «София е моят Рим». Ротондата е централно куполно помещение, построено от червени печени тухли. Зад нея се намира част от някогашна римска улица с запазена канализация и основите на една голяма трикорабна базилика. Нашите земи са и гранична територия за империята. По целия Дунавски бряг са изградени военни крепости. Една от тях, издигната на десния бряг на река Дунав, е Нове, на 4 км от днешния град Свищов. Укреплението е с размер 485 на 365 метра, а западно от него се намира цивилно селище, където са живели ветерани от войската, търговци, занаятчии и техните семейства. Някои от най-известните римски императори са водили кампании от крепостта – Траян, Адриан и Каракала. Друго известно военно селище – Абритус се намира на няколко километра от Разград и днес е архитектурен резерват. Ограден от яки крепостни стени, Абритус е добре планиран, водоснабден и канализиран. В центъра е площадът с обществени сгради наоколо. Около военни селища са възникнали много римски градове, разпръснати на територията на цялата страна. Някои от тях са великолепния град Улпия Ескус, намиращ се в близост до село Гиген, Плевенско. Обявената за град с прилежащи територии Кастра ад Монтанезиум в югозападната част на град Монтана и колонията за ветерани Флавия Пацис Деултензиум край село Дебелт, Бургаско. Един от големите центрове на римската провинция Тракия е Августа Траяна, чийто античен форум се намира в самото сърце на Стара Загора. Августа Траяна изживява своя разцвет при Марк Аврелий и управлението на Северите. Строят се монументални обществени сгради, храмове, театрална сграда. Откритата великолепна мраморна статуя на Орфей свидетелства за особено активния културен живот. Римляните са познавали лечебните свойства на минералната вода. Хисария някога е бил голям римски град, наречен Диоклецианопол. По своята автентичност и оригиналност градът се нарежда сред първите в Европа. Римляните са обичали разкоша и изкуството. Вила Армира край Ивайловград е истински дворец от Римската империя. Двоетажната сграда с пишна мраморна украса и оригинални подови мозайки има царски размери. Само на първия етаж има 22 стаи. Римляните обогатяват древните тракийски земи, като донасят разкош и грандиозно строителство. Голяма част от достиженията на тази велика цивилизация са видими за туристите и до днес.